Chirp. Ред и Клоуи промениха миналото. Но земята на чудесата е в опасност. Сега трябва да се върнат и да скрият часовника преди да попадне в злодейски ръце. Защото нов враг е готов на всичко, за да е негов. Ще стигнат ли на време? Наследниците. Проблеми в страната на чудесата. Премиера в четвъртък от 12:55 по Disney Channel. Кажете алоха на приключенията по Disney Channel. Баловите братовчеди на Стич неочаквано пристигат в Хавай. Те причиняват хаос и ужасна бъркотия навсякъде. Заедно те представляват страхотен екип за хващане на експерименти. Помогнете да ги намерим. Тото. Лило и Стич. Събота и неделя от 10:55 по Disney Channel. Ха-ха! Техномаркет препоръчва новите хладилници Samsung. Открийте Family Hub. Умният хладилник с голям сензорен дисплей, който свързва цялото семейство. И още модели Samsung Snow Frost технология, оптимално охлаждане и модерен дизайн. Купете сега на изгодни цени или на изплащане без оскъпяване. Сега в Техномаркет. Както природата, така и чувствителната чревна флора на храносмилателната ни система може лесно да бъде увредена от диария, неправилно хранене или антибиотично лечение. За щастие има Ентерол пробиотик. Ентерол е клинично доказано лекарство, което със своите имуностимулиращи ефекти предпазва и възстановява чревния тракт. Ентерол лекува и възстановява чревната флора. Пробиотичен щам номер 1 в света. Лекарствени продукти без лекарско предписание за деца и възрастни. Съдържат лиофилизирани сахаромици с буларди. Преди употреба прочетете листовката. Шварцкопф Крем Сюприм. Перфектен цвят у дома. Опитай новата Шварцкопф Крем Сюприм. Страхувах се косата ми да не се увреди. Сега е защитена в 3 стъпки. И се усеща копринено гладка след боядисване. Цветът, който желаеш, грижата, която заслужаваш. Новата Шварцкопф Крем Сюприм. Forever You. За бързо и ефективно облегчение при възпаление и болка в гърба, кръста, ставите, при менструация и зъбобол, вземи Бестарен в упаковка от 10 и 20 таблетки. Лекарствен продукт без лекарско предписание за лица над 18 години. Съдържа декскетопрофен. Преди употреба прочетете листовката. Сега, всеки вторник, твоята MasterCard ти носи 10% кешбек от всяка покупка в кафене, ресторант, бар, доставка на храна. Твоят MasterCard ден. Регистрирай се на priceless.com/ден. Топлината изсушава косата ти. Pantene Heat and Glow Cream. Нашата формула използва топлина, за да активира 4 пъти повече проби нутриенти. Превърни сухата коса в хидратирана коса. Превърни топлината в свой съюзник. Постоянна хидратация. Косата ти също заслужава защита от слънцето това лято. За блестяща коса със здрав вид. Добро утро! Без теже стартирай сутринта. Приеми Дулколакс преди сън и рестартирай естествения си ритъм за сигурно и предвидимо облегчение на сутринта. Защото независимо от целта и възрастта, истински успешният ден започва без запек. Дулколакс Пикокапки е лекарствен продукт без рецепта за възрастни деца над 4 години. Преди употреба прочетете листовките. Искаш коса с богат блясък като на диамант? Нов Fructis Diamond Sleek, обогатен с растителен кератин и подсилен с технология за водоустойчивост. Заглажда косама и осигурява максимален блясък за дълготрайна трансформация. До 100 часа диамантен блясък и 5 пъти по-загладена коса. Сега е твоя момент да заблестиш. Нов Fructis Keratin Sleek. Гарние. Край на сивото. Новият персил Deep Clean. Изпрано с персил. А сега време за шоу. С патентована технология Deep Clean. Изпрано с персил. Винаги пазете далеч от деца. Това е Deep Clean. Това е персил. Опитай смело. 100% гаранция за връщане на парите. Персил. Моят избор за перфектна руса коса е Олия. Доверявам се на Олия, защото придава дълготраен, интензивен цвят, който надежно покрива белите коси. С 60% масла, Олия прониква дълбоко в косама. Видимо подобрява качеството на косата и придава блясък. След всяко боядисване, без амоняк, за приятен аромат. Комфортно усещане за скалпа. Затова се доверявам на Олия. Гарние. Как да избера нов смартфон и най-добрата грижа за него? С смартфон Вселена от Yettel получаваш допълнителни услуги и отстъпки на стойност до 275 евро. Удължена гаранция, гъвкаво плащане и защита за твоя нов смартфон. Избави се от неприятните симптоми с Дегазин. Ефективно премахва излишните газове. Облегчава подуването и напрежението в корема.
Дегазин. Най-силният срещу подуване и газове. Изпотяване? Не благодаря. Нивея Дерма Контрол Клиникъл. Нашият най-силен антиперспирант. Разработен с 100% експертна грижа за кожата. За 100 часа защита от изпотяване и неприятна миризма. Ново. Нивея Дерма Контрол Клиникъл. Нивея е за кожата. Увеличете звука до край. Това лято Disney Channel е по-шумен от всякога. Финия си Фърб, Киф, големият град на Гринс, Електрик Блум и вампирина, тинейджърката вампир ще създадат най-музикалната ваканция. И това не е всичко. Чакат ви на електризиращи премиери, чисто нови ритми и безкрайно забавление. Музикално лято. Всеки ден от 12:55 по Disney Channel. Вътрешният огън се разгаря. Надига се скрита енергия. Способни ли сте да отприщите магията? Включете се в невероятно състезание. Игра, в която магията, приятелството и силата превръщат спорта в нещо невиждано досега. Нападателят Дракон от понеделник до петък от 16:25 по Disney Channel.